Инцидентът е станал след като автопатрулна пътна полиция е подал сигнал на водача да спре автомобила. Той е ускорил и направил опит да избяга, губи управлението и се преобръща извън пътното платно, каза комисар Димитър Кикьов, началник на охранителна полиция Сливен. Автомобила не спира на подадения сигнал, ускорява движението си посока София. Патрула тръгва, но този автомобил се движил с много висока скорост и започнал да се отдалечава. И след известно време нашия патрул вижда в далечината как този автомобил светлините поднасят и се изгубва в близката нива. Като отидат на място, установяват автомобил сив на цвят, с чужда регистрация и около него лица в нивата лежат. От направения оглед и извършените процесуални действия установяваме, че в автомобила са били 14 лица. 3 от лицата са българи, останалите се определят като афганистанци. Пострадалите са на възраст между 18 и 23 години. В отделението по реанимация са настанени 4 души с външни и вътрешни наранявания, съобщават от болницата. Към момента са безопасност за живота. Другите двама са в хирургия и неврохирургия. По първоначални данни, 26-годишният шофьор на автомобила не е притежавал шофьорска книжка. Разследването по случая продължава. От Сливен е Стоян Радев.